Аз никога не съм имал проблем с това да кажа, че съм ром. Тъй като учениците и младежите, които участват в лагерите, са млади хора на възраст между 16 и 21 години. Но като обратна връзка от тях, ние разбираме, че те имат нужда да познават своите традиции, имат нужда да знаят, че има успели роми, лекари, учители и въобще професионалисти от всяка една област. Ние имаме своите добри модели. Ромският граждански сектор и въобще гражданския сектор по отношение на ромите са ясни и категорични, че ромските деца трябва да имат равен достъп до качественото, нормално образование. Дейности на Младежка фондация Арета България е провеждането на лагери за младежи от ромски произход. Лагерите имат няколко основни цели. Една от тях е мотивирането на младежите да продължат своето образование в по-горна степен. Имам предвид университет. От друга страна, лагерите е чудесна възможност за участниците да научат повече за ромския бит, култура, традиции, въобще за неща, които могат да ги накарат да се почувстват горди от това, че са роми, да знаят своята история и да не се срамуват от своя произход. Тези неща те не могат да ги научат в училище, затова смятам, че това е една наистина чудесна възможност. Нещо, което може да ги кара и което правим е именно да каним хора от ромски произход, които са вече реализирани професионалисти в своята област. Тъй като ние имаме своите добри примери, треньори на национален отбор в различни спортове, като джудо, самбо, бокс. От друга страна, ние имаме много поети, които пишат прекрасно, и писатели, и тези хора са също идват и се срещат и говорят с младите хора. Ние имаме хора лекари, учители и въобще професионалисти от всяка една област. Ние имаме своите добри модели. Именно на тези лагери се опитваме да покажем, че ние сме част от най-доброто, че ние можем, че ние също сме професионалисти и че тези млади хора няма да бъдат изключения, просто да разберат, че това е нещо нормално и се случва и е така. Нашата работа е ясна, ние имаме очертан план, който ще го следваме. Нашата цел е да помогнем на повече млади хора да намерят, от една страна, чрез обученията, които провеждаме, да добият допълнителна квалификация, подпомогнем техния кариерен растеж. От друга страна, ги информираме за образователни възможности към образователния център, който имаме като програма също. Помагаме, работим с кандидат-студенти, с студенти. За мен е достатъчно те да се реализират като професионалисти в своята област. Те няма как да избягат от корените си и от гените си. Рано или късно ще разберат за тях, че са такива като професионалисти. Една част от тия хора са членове на програмата, която аз ръководя. Тя се нарича Ролеви модели на утрешния ден и към нея е изградена ромска професионална мрежа. Целта на тази професионална мрежа е именно млади хора от ромски произход, които вече са завършили своето университетско образование и са започнали да работят по своята специалност и да търсят своето така професионално израстване. Ромска професионална мрежа е една платформа, която дава възможност на тези млади хора да общуват помежду си. Една платформа, която
за обмен на информация, за да си помагат и да споделят своя опит с подрастващото поколение. И от друга страна, това е една платформа, на която ние се опитваме да осъществяваме контакти с представители на бизнеса и да търсим възможности за реализация на тези млади хора чрез стажове, наемане на работа. Това, което ние правихме със стартирането на дейности на Фондацията в България през 2010 година, поканихме представители на различни бизнес компании със съдействието на Job Tiger България. Ние успяхме да привлечем на тази среща компании като Hewlett Packard, IBM, Avon, TNT, Office One Superstore. На тази среща, от друга страна, аз поканих над 40 младежи с висше образование, се отзоваха и проявиха интерес към срещата, искаха да се срещат представители на бизнеса и да зададат своите въпроси. От една страна бизнесът така, някои знаеха за съществуването на такива хора, от друга страна им беше малко трудно да повярват, че има толкова млади и образовани хора, професионалисти в различни сфери. Но това, което ме радва, бизнесът на срещата каза да, ние нямаме проблем да наемем работници, нямаме проблем с това от какъв етнически произход са. Ние нямаме проблем с това да наемем роми, стига да отговарят на критериите. Много се надявам, че чрез такива неправителствени организации, които работят с такива групи, можем да го правим. По отношение на обявяване на възможности, по отношение на обяснение за това какво търсим в кандидатите, по отношение на обясняване вие пък как да стигнете до нас. По-късно на друга среща имаше представители и на български фирми, но също пак по-голям интерес имаше от страна на чуждите компании, които според мен имат политика за социално разнообразие, за разнообразие в своите компании. Нямаме стереотип за позициите и профил. Вярваме, че всеки човек може да донесе нещо на дадената позиция и на компанията. И ще се радвам, ако ви имате желание да кандидатствате в нашата компания. Моето виждане е, че това е и правилната политика, тъй като аз не подкрепям квота принципа. Най-логичният факт е, когато си прият като квота, те третират като квота. Аз съм на мнение, че отдавна сме извървяли пътя на стратегии на документиране. В своята работа съм имал възможност да наблюдавам работата и на правителство по отношение на приоритетите, посочени в декадата. Картинката не е никак розова, напротив. Може да се каже, че сме шампиони по издаване на документи и наредби, но нещата приключват и винаги стигат до там. Мое лично мнение е, че има тенденциозна политика спрямо ромите в България, за да не се случват нещата. От страна на политическа... Тенденциозна политика или липса на политика, според теб? И двете. И двете, и сега ще се обоснова защо. Липса на политика винаги е имало в годините на прехода. Но държавата по един или друг начин стоеше просто пасивно отстрани. И в същото време отчиташе успехите в посока интеграция за свои, а всъщност тези успехи са благодарение на граждански ромски сектор. А тенденциозността се случи през последните 2-3 години. Пътят за мен е образование и ще направя всичко възможно, каквото зависи от мен и каквото ми е според силите, да продължавам да работя в тази сфера. Все повече да помагам на млади хора, които да намерят своя начин, да продължат своето образование в университет. За мен това е пътя. В сферата на образованието, ромският граждански сектор и въобще гражданския сектор
по отношение на ромите са ясни и категорични, че ромските деца трябва да имат равен достъп до качественото, нормално образование. Факт е, че това не е така, тъй като съществуват във всеки един град съществува ромско училище, където няма качествено образование. Има граждански неправителствен сектор от 10 години, показва на държавата пътя, по който трябва да върви. Показва, че ромските деца учат и живеят наравно с българските деца в нормални училища. Показваха, че ромските деца могат и са достатъчно кадърни, колкото останалите деца. Най-интересното в случая обаче и ромските организации работят съвместно с общините. Те търсят съдействие от властта през цялото това време, за да осъществяват този процес. Не е нещо, което се прави някъде скрито, зад кулисно. Напротив, гражданската позиция е: ние искаме нашите деца да посещават нормално училище. В същото време най-странното е, колкото и клише да звучи, липсата на политическа воля, в случай си изразява следното. Не трябва допълнително финансиране това да се случи. Училищата са на делегиран бюджет, децата са там, вместо да се вливат средства в гетото, където няма никакво образование, никакво качествено образование, тези пари могат да се пренасочат в нормалното училище и да се създадат нормални условия. Ромите дават за тази страна, те са част от историята на тази страна. Давали са моят прадядо. Прапрадядо по бащина линия е загинал в Балканската война. Аз обичам България като всеки българин, роден в тази страна, и няма да ме направи по-ром или по-българин това, че ще си обръсна главата 0 номер или ще си сложа флага и ще обоя бубинките. Това е равносметката. Каквото и да правим ние, каквото и да прави целият неправителствен сектор, липсата на желание и воля от страна на държавата, държавата трябва да поема отговорност.